Ето. Който му трябва нещо, да се взима тук. Някои ще се избият, то даже Виктор. Кой има там за климат, там за кухнята, дето въздуха да такова. Аспиратор, нещо такова. На който му трябва. Ето и с количката, с колецата може да ми свърши работа, ама за какво ми е. Нататък има още. Коста, колелета му, перални, мерални. Който разбира, всичко тук се спира. Дивани, мивани, Коста. И всичко това сега тук мина един камион. И всичко това ще отиде в казана, иначе разделяме тук на бокуците на пластмаса, на не знам си какво. Коста там също. Ще... Котика.